Как може да си направите прозрачна профилна снимка в TikTok? Нека да ви покажа. Първо, ако ще използвате лого, трябва в фона да има зелен цвят или подобен фон, като на моя. След който да влизате в Google Chrome. Можете да го направите също така и с вашите снимки. Тук пишете remove. Ето го. remove.bg, нали, BG. След който тук има едно бутонче за upload. Натискате там, след който избирате снимката, която ще използвате. Изчаквате малко. И след който, само да приема бисквитките, след като натиснете върху снимката, изтегляте я. Можете да го направите това също и от сайта на Adobe. Няма да ви изисква никаква регистрация. Приемате бисквитките. Избирате Upload Your Photo. Избирате Stay on Web. След който избирате Upload Image. И избирате вашата снимка. Натискате върху готово. Тук качеството ще е по-голямо със сравнение от remove.bg. За да го запазите, може да задържите върху тази снимка, на която му е премахнат фона. Избирате бутончето за изтегляне. Това при вас вероятно да не ви се покаже. И след като се изтегли вече, може да си го използвате в TikTok. Как да го зададем като профилна снимка? Влизате в приложението на TikTok. Оттам към вашия профил. Оттам избирате редактирай профила. След който натискате върху вашата профилна снимка. Натискате върху избор от галерията. И след който избирате снимката, която ще зададете като профилна снимка. Избирате бутона за потвърждаване. Тук махате тикчето тук, ако не искате да се прави публикация. И избирате бутончето за запис. И след който вече вашата профилна снимка ще бъде прозрачна, даже ще ви покажа. И както виждате, вече профилната ми снимка е прозрачна. Ако ви е харесало да проработило, може да ме следвате и да харесате това видео. Ако имате нужда от помощ или идеи за нови видеоклипове, може да ми пишете в коментарите или в личните съобщения. До следващото видео.